Завършваме. Всъщност не знам дали Жоро Гален са ни приготвили нещо. Галя се взема кръста. Добре, това, което ще направим аз и Жани, е ще пресъздадем една картина на това как чувства всеки тинейджър, след като лидера му каже да направи нещо. И сме го кръстили дневниците на един тинейджър. И ще си подаваме ролите, сега ще видите как. От създателите на дневниците на вампирите. Така, значи, както ви подготвихме в София, ще помагате в кухнята. Нали е ясно? И така, искам ви рано сутринта в 8:30 всяка сутрин. 8:30 всяка сутрин да сте точни и не искам въобще да закъснявате, искам да помагате на Жани с каквото трябва и да си спазвате задълженията, иначе ще имате проблеми с мен. Честно, какъв съм половина, аз съм само 8:30 за училище, какъв е това лагер, това 8:30, какъв е това конц лагер, да помагам в кухнята. Кухнята мама винаги пени картофите, скъпо дневниче. Никога не съм пъщала нож. Не мога да стана в 8:30 да отида, аз не мога да измия една чиния. Но какво това е? С тия кухни винаги ще са ми понасени на теб си, аз не знам какво се прави в кухня. Ох, Господи, помагай ми, дай ми сили, не знам какво правя. Ще бъде ли Така, слушайте ме много внимателно. Всяка сутрин в 8:30 започва клуб Еластина. Искам и всичките строени на отбора, лансунг, маратонки. Ще играем, ще танцуваме, ще разграваме. Много добре знаете, че деня не може да започне без аеробика, така че всичките на клуб Еластина, който не дойде, отнемаме точка за отбора. Скъпо дневниче, клуб Еластина, но каква е тая измислица? Първо на първо, това въобще Еластина ли е? Второ на второ, извинявайте много, ама си бях подготвила Еверест. И ще изкачам Еверест, какъв клуб Еластина. И за една седмица, извинявай много, ама ти какво си мислиш? Че ще приличам на Адриана Лима ли? За кой ти мислиш? Хванахта! Не, тя каза името. Не, той е Митко. Най-интересната част от всички лагери е яденето на гадости. Така, много добре знаете, че на лагера ще има игри, с които ще трябва да се справите с себе си и да изядете всичко, което ви е подготвено. Така, това са едни от най-уникалните специалитети, не пипай, най-уникалните специалитети, които може да подготвим някога. Така че искам всичко да се изяде. Единственото, което може да остане, е обелката от банана. Ясно ли? Почвай. Какво обелка от банан? Първо каза обелка от банан. И въобще не ти остана обелката от банан, ако искаш и нея ще изям. Какъв е това честно? Какво е това васаби? Какви са тия работи? Тия какви са? Какъв е това Survivor ли или тинейджърски лагер? Аз не мога да разбера. Не мога това, че ме карате им такива глупости. Ще повърна. Гадни ми се, супер гадни. Така, тинейджери, всяка сутрин в 10:00 искам и всичките тук наредени. С книжките в ръка, с биби, с химикалки. Ще имаме 1 час лично време. Никакво ходене на тоалетна, никакво говорене, никакво спане, никакво обръщане. С всичките тук строени, никакво мърдане. 1 час ще издържите
да прекараме време с Бог. Така, музичка ще има, може да лягате по тревата, да сядате навсякъде. Просто имаме 1 час време, никакво мърдане, никакво говорене. Просто заковани на място с книжките и си пишете и накрая ги събираме и проверяваме и ги връщаме още в неделя. Скъпо времече. То не беше ласаби, то не беше кухня, то не беше чистене на тоалетни, а сега и време, в което трябва да мислим. И първо, какво означава това е тази книжка? Толкова много листя. Не мога. Трябва да чета, трябва да мисля. И сега, на всичкото отгоре, аз за какво съм си платил, бе? Тук да идвам да пиша стихотворения. Не мога да разбера. На всичкото отгоре трябва да ставам и рано и да лягам по тревата, ами ако ме хване цялата и хърля. Това е абсолютно небезопасно, опасно близо до небезопасността. Безопасно. Да, безопасно, опасно, близък. Така, заради вчерашната ви проява, която беше уникално глупава, ще ви дадем едно невероятно и уникално десертче. Приготвили сме ви мухички, които вие отборно трябва да отлепите от тази лента и да ги сложите в тази купичка. Който отбор има повече мухи, този отбор печели повече точки. Момичета, не ми се правете на годносливи, това са просто мухи. Да, тук това е, ще обира мухи, ама аз не съм виновна, вчера нищо не съм направила, само си лежах в леглото и някакви хора ми отваряха стаята, а пък аз реших, че не трябва да се заключвам и да видя какво става. Ама аз нищо съм направила през цялото време, само спах. Ужас. Чакай малко си берем мухите. Ами си вчера. Много бързо ги убираш тези смухи, бе. Але я ти ги залепи. Ще я ги залепим и на нас. Ще е по-накладно. Това беше една идея да знаете. Второто наказание, значи вчера някакви фенери, менери, кокото, мокото, какви бяха тия в 3 часа през нощта, сега всичките начакала на колене, ще стоите 5 минути с дигнати ръце нагоре, ако някой мръдне, падне му ръката долу или нещо опита да седне, губи точка за отбора. Значи всичките на колене и тия фенери, няма такива работи повече. Ако нещо опита пак да направите на следващия ден, ще тук 30 минути след горе, докато в коленете е кръв, пот, да се лее, не ме интересува. На колене. Ръцете не горе, да не? И другата. Скъпо дневниче, дано и простиш. Отдаваме ти почи, чест и слава. Боже, дано и простиш на теб. Още 3 минути и 20 секунди. Вече тук хванаха, топки ми станаха, какво ще кажа на мама? Не мога да разбера. Ще им го върна аз. Те ще би на тая вечер до 4 часа ще се диве. Добра идея. Благодаря за идеята, Жани. Кара вирус. Някой ми спря микрофона. Микрофонио. Притеснение. Отново е време за игри. Така, настроете се по-отбори, ако обичате. Подпрете се така с гърбовете, моля. Да се направи пирамида, като мухи се залепете. Готови ли сте? Сини, зелени и оранжеви. Подадете се така. Искам. Ето тук има надути балони с вода. Искам, целта на играта е
два отбора играят един срещу друг и вие трябва да целите противоположното поле. Който спечели там, който балона му падне в